А сега тук искам да престава. Тук е така. Не знам, слънцето доста пречи. Тук е така по-далече. Там се вижда една дупка. Не знам дали е излизана така, къде сивата е счупена и натича. Така, аз искам да попитам и да ви примоля. Господин управител на Оборския Кюстендил, Александър Пандурски, господин кмет на град Дупница, нали, Дупническата община, Методи Чимев. Кога ще бъде, че свърши това? Ето ябълката, къде как е обградила. Кога ще свърши? Колко време е сега тук мрежата? Така, знам по закон Божи, трябва да има сработване между съседите. Тя не пита нищо, но от нас човек, нали, не досегаем. Тук нещо се казва 60 см от земята. До тук некъде, така некъде, тук къде ми е ръката. 60 см, така е, но е 6 метра. Как така става, бе, господа, бре? Или това трябва да се правим на улови, така, но така, само да може да вирееме ние. Тук това е със всека тази къщата, където аз живеем. Това е на улица Свети Георги, 47. Казва се, тук мрежата. Така, това е, без да се съобразява, я един път я блъснах, тя но нали, наш човек. Тук не знам дали се вижда едно дръвче, така малко. Тук тикви някакви ще, без да питат, без нищо. Каква е тя? Искам от вас отговор да ми бъде отговорено. Каква е тя? Тя недосегаема ли? Каква е? Или ваш сигурен господател, те погледни ябълката тук, те. Ето сега погледни орехови. Как става, бе? До кога, бе, господа, че са де именно наши и ваши? Как е това? При лошия комунизъм нямаше тия работи. Имаше закони, а сега има мафиоти. Ето с не. Така сега има мутри мафиоти. Те тук. Така. Едно дръжче там се вижда. Така. И те тук сега. И как е? До кога? До кога ще е така, бе? Тук се вижда всеки орехи и това. Ето. До кога, бе, господа, бе? До кога ще по един друг начин усещам тук и ми казват, че сте идвали и се криете, що всеки от мен. Защо се криете? Или един господател по-малко, един глас по-малко. Това ли се криете? От мене, Затова ли искам да знам? От мен, затова ли се криете? Ето те. Как става, бе? Това, ако имам моя дръжче, тя до сега го е изслушила. Или на чича ми, Бог да го простите, чича ми стрина ми братовчетката, големата им дъщеря, вече не са сред нас. И бабафили, и други роднини тук живееха преди време. Често се века. Ето още орего се вижда. До кога, бре? Ето цялата шума пада тук, но от нашите. Вас бе страх да направите забележка, защото няма да гласува за вас. Да. Ето да, това е ваш гласоподател, сигурен. От първата татиска страна, първата гербераска. Да, ама от нашите те тук сега. Не знам, те тук се вижда. Предполагам, че се види това. Дръжче тук, не знам, тук мрежата малко засенчва. И тази мрежа служи без нашето съгласие, без нищо. Но е сигурен господател. Аз имам сигурен, че тук има други гербераси, които са по разни служби там, тук по града, къде са собственици на това, на това. Така. И уния ръчкат, лансират да прави глупости. До кога? До кога, питам тебе, господин управител Александър Пандурски на Оборския Кюстендил, и до кога господин кмете на град Дупница и Дупническата община Методи Чимев. До кога ще е така? До кога? Все пак чакам някакъв отговор. Да видим дали имате смелостта да дадете отговор. Ето те сега тук, не знам дали се вижда нещо тук. Така, там прозира това. До кога? Благодаря.